И какво става, хора? Аз съм Ивайло, вие сте с поредното видео в моят канал, където ви си играем на Brawl Stars. Така че просто се абонирате за канала. И да. Brawl Stars ще е Brawl Stars. Това картинка също ми имаше и преди, ама май не знам. Не. Че иначе ще ми надееш, че да май ще купиш франк, брат. Добре, не искам да се интересувам от това. Може да ми показвам Дебровър, но аз искам да бъде изненадан. По 2! Бе! Ус! Кой ми е намалил купите, бе? Вие ли сте ми намалили купите, бе? Ей! Миски! Бате! Защо е човек? Защо е човек? Защо сте ми намалили купите? Бях си толкова и 72. Бях 25 779, аз съм 25 682. Ма кой ми е намалил купите, бе, човек? Пак трябва да игра стара. Да. Хора, между другото, вчера ми се падна тара от Legendary Star Drop, така че да. Аз съм ботове, брат. Сега тара се я дигнаха на 6 ранг. Сега да купа и да, сега още малко се я дигна на 7 ранг. Добре, това са ботове, брат. Само че ботовете могат да убият тара. Бангарен. Това е. Бот ме уби, брат. Колко по-абсурдно нещо. Аз не съм силен толкова стара. Хора. Колкото се играе най-силен игровър. Тук ми е 27 ранг и се боря да го дигна на 30. Или 35 ранг, но това знам, че няма да се случи никога, сигурно. Добре, 30 ранг може всякога да се случи. Всякога може да го дигна на 30 ранг, но на 35 ранг едва ли. Окей, дай купен. Ще да купа на брат стара. Си върна купите, че нещо... Че нещо... Са ми ги намалили. Ганярите. Те... Сто супер цяло ни намалят кубите. Това не го разбирам. Има си преди такъв случай. Ето аз бях, не помня колко купи, ама пак ни ги намалиха. И сега ни ги намалят. Автоном. Да. Аз за долу с колко са му намалили купите. Глей. Как и не? Да. Мале. Маче мила. Така сега аз как ще стигна 20 000 купи? Почти бях 28 000. Почти бях 25 800 купи, сега съм назадка. Амбър! Другото хора на унбоксинга на 20 или 21 юни за горния блок, за цялата останала част. След това аз отворих първите 13 нива от долния Brawl Pass, не съм си ходил горе. Така че хора се правим на бонкси и на долния Brawl Pass. Освен на първите 13 нива на долния Brawl Pass, на горния Brawl Pass правим. Така че да. Долния Brawl Pass първите 13 нива няма да правим, защото вече ги взех, брат. Вече ги взех.
my goodness. Maar de vrouwen zijn kom je naar prijken. Mag het bij. Ai. Bata, senão как се оцелея, как се оживея, как се оцелея, как се оживея, как ще оцелея, как ще оживея. Значи песента, брат. Аз си гледам, сега съм си намалил 70 и нещо купи, брат. Я ми ела тук пътиша. Къде отиде, бе? О, биска! О, май God. Yes, бе! Давай. Съм да си купя братара, вече съм да си купя на братара. Колко съм си намалил. Бате, гледай. Бате, става. Ами, виж ли, играя хора с... Не се сещам с код. Играя код. Си играя хора с код. Чухте ме много добре. Сме и двата гаджета, мисля и това. Така че да. Код. Окей. Хора, оставате само още 13 абоната. Докато оставим 30 абоната, така че просто се абонирате за канала. 13 абоната само ни остават. Тук видях, че Драко е на митик, да. Драко беше на митик. И вече използвах един гаджет за нищо, брат. И втория се го използвах за нищо, не умрах, брат. Бата, намаля. Минус 5 купи скаут. О, не, сега си намалям купите. Намаля, не, аз колко мога да намаля. Като проверя ламбър, си ги върна. Само и пак да не го направя този номер. Тук буси булса на ми. Брат, лата! Давай. О май гад, не знаеш, че това там. Играя с колата беше лоша идея. Май, всъщност не е лоша идея, но просто са ми слабите. Не, първите 14 нива нямат. Не може да направим боксинг, така че да. Ще вече си купя горния Brawl Pass. Така че да, но мога да направим боксинг, не знам. Но да, ще купя горния Brawl Pass и ще видим. Разбира се. О, маля, Макс е на митик.
Врат, Макса. Trebuie врат. Добре, и аз трябва явно Едгар. Добре, един по-малко. Окей. Мен ме е страх, а тя тук. Имам оръдие. О, ще бъде. Окей. Сега тук няма никой. О, е. Пълне сквит. Мале. Давай, подавай. О май гад. Да, брат. Язвай! Хората така се прави! 10 купи напред с Дайнамайт! Язвай! Замълчах за малко, защото буквално изтръпнах да не загубя и да си губя купите. Но вече пак се възвърнах с... Тън. Още на специална игра им трябва хора и ще имам Black Star дропа. Ой, фазер, защо е махнал? Защо е махнал? Защо е, бра? What? То се бах си без седа. Окей. Време пак. Ако има някой там, Бето беше най-доброто. Окей. Старта на Браунс, така че им бъде лесно. Тя може просто да не играе, ама нищо. Ако не играеш, няма се да пише това. Опа, той е стара. Може да бъде. Ей. Много прямо. Ако го бях стълнал. Мале! Айде, пътеките. Окей. Аз се обърках. Окей, брат. Какво се виждаме тук? Едно прекрасно етърче. Не. Ако играх със сега, брат. Аз я дигна на 20 ранг. Да, че дигнах сега на 20 ранг. Окей, поне вече ми показва малко от това. Оранжевото, най-накрая се го възвърнах. Не знам какво, оранжевото. Майче ми.
бот, не играх в 5 часа. Това е Божидар Тален. Май гад. Аз го игра в момента. Светлина игра от 1 час. Окей. Кришна игра от 1 ден. От 1 ден си. Мале. Сега се премести в друга игра, бе, брат. Сега се премести в друга игра. Не игра от 1 ден. Мале. Тя ми вече се играе друга игра, бе, брат. Че нещо... Това просто не е нормално. 1 ден да си играл, брат. От 1 ден. Това не е нормално, брат. Мале. Тя да вече се стъмвала, аз ли захванала, брат. О, ботлан митик. Поле от 23 часа, на 24 1 ден, брат. Си играла, майно. Моя бол. Пак моя бол. Бочката. Всъщност нормално е да си играл да игра Брохър. Просто... Всъщност... Мисля това дали е Криси от YouTube, не. Да, това е нормално да игра. Това е нормално от 2 дни да не си играл, ако имаш някаква работа. Така че... Я ми ела са тук. Я ми ела тук. Мале. Минус 5 куби с Dynamite, но спомогна един квест с Dynamite. Градка. Няма да я взимам. О май гад. Мале, булт, веселител. Сарамитък Байдгър има всички герои. А той е пари, като е 3-кратен Даймонд шампион. Вот това, брат. Моля ти се, бе. Мане. Така, брат. Хора. Роса уби Едгар в моите очи. Роса уби Едгар. И Роса уби Dynamite. Какво тази, бе? Ай, аз я стъмнах. Срако с Dynamite. Ай. Пак си го купите. Мисля да играя с Пипера. Истер Пипер, пише името Пипер. Това не са фамилиите на героите. Ама чакай, всеки броуър. What? За първи път виждам. Хора, виждате ли, че под имената има нещо. Контрола. Супер. То пише такива. Тук пише Марскъм, брат. О май гад, Пипер Марскъм. Пипер. О, мам. Защо да спя, като видя за Едгар, бе, брат? Само си ми се ме следи. Те гледай, бе. Не, това е тормоз. Има се Ел пред. Значи има се Ел пред него и той не скочи него. Скочи на мен, бе, брат. Това е, че...
Не заскочи Пепър. Това баче е тормоз. Баче е тормоз. Спайте се, ако искате. Като знам, че има някой, който си смее. Примерно на музика. Кит си мисля, че цяла игра, за да ми скочи. Няма смисъл, бе, човек. Ще не мисля ли? Браво, бе, Кит! Браво, бе, котка! Браво, бе, котка! Браво, бе, котка! Ай, my god. Hai să din lucrare grato questo. Non so cosa trovare ma finito. No, zivo. Oh my god. Male. Така. Окей. Всичко е под контрол. Защото буквално никой няма да ме учили. Който с трима сме. Само не показвам се. Така. Не. Така. Няма никой там. Ама не, сигурно има. Никой нищо не е видял. Там видях нещо. Моля и там видях нещо. Това е преобраз. Аз нямам шанс, брат. Нали колко съм цепени. Уй! Що се стигате, бе? What the fuck? What? Гледай! Какво? Мале, това... Не, баха, град. Хора, сега ще видите, че един се изтреп. Защото те буквално ще стигнаха срещу мен. Те се стигнаха срещу мен. Я видим какво става се. Я видим. То спечели, бе, брат. Той му помогна, бе, брат. Самата. Това трябва да се измажи тук. Трябваше да го измажиш. Аз кинче да ми дадете. Аре. Ще всичко купим през Пайпър. Ами ще хора да игра стар, че трябва да печеля сам, защото ние на малко купи са лесни. Oh my god. Така. Окей. Мале, първа на мити гварат. Окей. Уй. Делото не е опасен обаче. Мале, колко съм тъп, бе, брат. О, много копият, бе! Малко купи, бе. Ха-ха. Спезничи. Мале, са ботове, бе. Те са ботове, брат. Те не мога да се опре на пътя. След че дарам, аз съм много слаб стара. И мисля, че дара слаба.
Duri, что mi se padne Tara, brat? Ta legendary zvezda, što mi se padne Tara, brat? Сей! Здравствуй! Купрайте! Таблица. Да, карат, трети печели, трива се карат, четвърти печели. Трива се карат, четвърти печели, брат. Аз си мисля да разговоря. Даже спомня един много струнен квест. Когато мислих да разговоря. Трима се карат, четвърти печели. Трима се карат, четвърти печели. Той ще става така. Така че... Да. Умая най-то на Микик. Тя беше на Legendary Master. Тя го пукам. Мане. А я се... Я... Бей от Манди. Бей от Каламанди. Първо. Или мърл. Майче ме. Майче мила. Окей, мале. Уй! Ами сега ми показва трябва през врат. Не, сега пак ли си сетивате, бе? Я се бийте, малко по-строго. Ще ми да купи добре стара. Хора, това беше всичко този епизод. Я си харесал. Ви харесал. Дайте палица нагоре. И се уверите за канала и чао от мен.